Само тези двата отворих. Единият беше мръсен с нещо. Кашон. Мога ли да се скрия в него? Искам да се опаковам и да се изпратя. О, не! Тази вечер няма да се спи. Боже мой. За хората, които гледат този клип вечерта. Успех, пичове. Така. А, сега ги отворих и двата едновременно. Но няма нищо интересно. Не ми дава да направя нищо, така че та лампа не мога да я пусна. О, тук имаме легло. Добре, че няма и бебе, защото... Добре. Ами... Просто искам да си ходя! Оставете ме! Не! Сега какво се случва? Кръв! Ти е баваш ли се? Уби педото! Ей, сега бе, ядоса! Сега ще съжаляваш! Чули ме? Добре. Сега вече наистина го загази бабе. Сега ще видиш ти. Къде си? Ела тука да видиш Криско какво ще направи. На къде? Пак ли тук трябва да дойда? Я да видим. Добре. Тук няма нищо друго. Всъщност, ако искаш няма те бия, ще си ходя. Ще завършим наравно, какво ще кажеш? Така. О, не! О, не! Като видя кръстове става много, много лошо! Екзорсизъм ли ще извършваме сега? Боже, вземи кръста! Какво става? Демона идва! Боже! Чакайте да прочита от библията, бе! А, да, но това помогна, не ми дава да чета! Оле! Трябва ми някаква молитва, бързо! Трябва да избавя тази бабка от този демон! Ами, доколкото видях в нета, само Исус може да ми е на помощ, така че... Боже сине, пази ме от този демон! Не позволявай да ми изяде! О! Сега... Чакайте, там преди имаше врата. Кръвчица тук. Не искам да влизам, но ще го направя. Това е стаята на бабата. Сега ще изкачам на матрака. Ще го потруша от скачане. Скъпо дневниче, аз съм напълно сама. Отидох да кажа на Мария всичко миналата нощ, но тя не беше в своето легло и прозорецът беше оставен отворен. Аз съм сама. Мария ме напусна. Тя ме остави. Аз правех всичко това за нея. Аз правех каквото ми казваха, така че тя да бъде защитена. Лили. Какво е това? Моля ти се! Поживи ме! А така, кротко. Кротко! Само по-кротко. Без нерви. Всичко е наред. Защо тази снимка има на два пъти с тази бабка, бе? А да му се не види.
Просто ме остави да напусна. Защо не ме оставяш? Какво съм ти нали? Ай, това че ме стресна. Ах, проклета къща. Ада. Ми добре, отивам в Ада. А. Ма чакай, аз вече бях тук. Добре. Сега ще се случи нещо много, много лошо. Ама какво аз трябва да направя, за да мина натам? Да взема ножа и да убия бабката ли? Не ми дава да го взема. А! Тука сега останах в капан. Не знам какво трябва да направя. Там пише само Ада. О, друга врата. Зарежда! Ами... Здравей, Ад! Ама искам да си ходя вече. Чакай сега. Аз ли съм Лили? Скъпо дневниче. Нещо е много странно в Лили. Тя си говори сама и когато ме гледа, реагира сякаш аз съм призрак. Тя се опитва да ме докосне, за да бъде сигурна, че аз наистина съм пред нея. Аз попитах баба дали тя осъзнава какво се случва с Лили, но тогава тя се смееше и ми даваше наистина причина да си мисля, че нещо тъмно е обладало Лили. Сега пък това го пише Мария. Добре. Колко още ще продължи това? Боже, тука има педофили! О, какво е това? Защо свети в червено? Каква е тази лампа? Абе, то било кръг. О, леле, аз стигнах до него. Нещо се отвори. Просто искам да напуста. Крис отвори. А, супер. Здрасти, легло. Уу, намерих нещо. Библия! Боже, виждам кръст! Не мога да я взема! Тя ще ме избави от всички тези мъки! Моливче. И отново мръсен матрак. И следващата бележка. Сега пак Лили, скъпо дневниче. Аз не мога да напусна от тук. Баба ми каза, че никой не ме иска. Никой не ме обича. Единствена алтернатива остава да храня нейните демони. Тя е права. Това... Каква е тази глупост, бе? Защо да напускам, когато имам предназначение тук? Болката се усеща откачено. Или пък аз се чувствам откачен. Какво чувствам? Мария ме напусна, защото тя не ме обича. Лили. Ами, Мария добре е направила, че е напуснала. Не, какъв е този саундтрак, ще ме побърка! Знаете ли, че ако играя без слушалки, ще мина играта без проблем, единствено малко може да подскачам, когато нещо се случи, но като цяло мисля, че ще бъде доста по-приятно за мен. Тази врата не може да се отвори. И това тук също не може да се отвори. Ето тук имаме отворена врата. Добре, сложих слушалките. За бонус, страх. Педи, и теб ли те е страх? Ми, Чедо, и мен ме е страх. Диско, диско, парти, парти! Това обаче не е хубаво! Те ме виждат! Тука наистина има демони! Педо,
Знам защо и теб те е страх. Усещам болката ти. И аз в момента искам да плача в някой ъгъл. Някой запали май резачка! Оле-ле! Ще ме кълцат! Боже мой! Това не е никак хубаво. Тази врата е затворена. Тази тук имам чувството, че е към краят вече. Уоу. А, тук вече бях. Добре. О, на мен ми се зави свят от обикаляне. Отвори се още една врата. Ето тази... Не е тази. Оу, някой щупи нещо. Да, тук не съм бил. Стаята леко свети в червено, което значи, че краят на света е близо. О, не! Ouija board! Боже! I need to find the... планчете. Което значи, че трябва да намеря онова малкото нещо, което хората държат, когато играят на тази глупава игра. Ами добре, нека го намерим. О-оу! Тази врата до сега не я бях отварял. Супер! Стая! Отново с касетофон. И стаята се затвори. Ами Лили, давам ти! Гласът. Боже, настръхнах! Това бяха някакви демонски звуци. Ето го това. Вратата се отвори. Имам някаква книга. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Така ли ще засмеем, бе? Като напушени, а? Това не е никак забавно. Обърнати кръстове навсякъде. Ами... Мил да ми е живота. Няма да изляза жив от тази къща. А тази игра се оказа по-дълга, отколкото очаквах. Ами нека играем, Каспър! Какво стана, бе? Бабе! Ти ли си в стаята? Кой се да, бе? Някой да изгаси смок машината, твърде много пуши, ще се удушим. Ейхо! Змии! Боже мили, Горгона е тук! Какво правиш ти тук, бе? Ще пляснам по дупа, ще пляснам! Този видя, че го пипнах. По принцип не трябва да си тръгваш, когато играеш на тази игра. А тези змии никак не ми харесват. Аз направих малко глупост, като го пляснах този отзад. Нали? Боже, какво направих аз? Ще съжалявам цял живот за постъпката си, нали? О, най-накрая. С Богом живот! Така. Чувствам се като на сцена. Аплодисменти! Бързали пода. Толкова басове сте добавили и ефекти в този глас, дето говори в момента, че абсолютно нищо не разбирам какво ми казва. Затова просто следвам вратите и давам напред. Опа! Светлините гаснат една по една! Бързо! What? Какво е това, бе? Тук е заключено. Тук е заключено. Теди? Какво правиш на този стол? Теди! Теди май умря. Добре. О-оу. И кой е това сега? Лили? Бабо? Това е Майя Мари обаче. Така ми изглежда. Добре, я сега какво да направя? Добре, нищо няма да правя. Спокойно.
Теди, ти създаваш много неприятности. Където си ти, там има и ужаси. Добре, оставам ти да си висиш на този кръст. Няма да ти преча. А този за кое? Ау, май за мен. Това не ми харесва. Ехо. Бабо! Защо убиваш дъщерите си? Сигурен съм, че си ти. Не случайно играта се казва Баба. Ей, дявол, мръсен. Теди! Тете сритам! What the fuck, бе? Какво беше това? Аз имам... гърди? Аз съм на кръста. Ами... аз ви казах, че така ще свърша. Това е краят. Накрая свършихме и ние разпънати. Въй хора, тази игра беше наистина много напрегната и се надявам да ви е харесала, понеже скоро няма да се излъжа да играя отново такова нещо, че сега сте ме ли страх да ходя при баба ми. Ако клипът ви е бил интересен, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!